У нас сегодня радостное событие. Мы открыли новый отдел продаж нашей жемчужной морской Kabacom Collection. С каждым новым открытием мы становимся ближе к нашему клиенту. В новия ни офис ще усетите топла атмосфера и увереност в избора си. Винаги сме готови да ви помогнем да осъществите мечтата за дом на брега на морето. Нашите домове не са просто стени. Те са качество, сигурност и комфорт за дълги години напред. Избираме най-доброто за вас въз основа на желанията ви. За нас е важно всеки клиент да се чувства уверен и спокоен. Придружаваме ви на всяка стъпка, от първата среща до момента, в който държите ключовете на новия си дом.